Домовете ни са и наша крепост, но какво правим, за да ги защитим? Имаме чип на входа, имаме хубава врата, хубава брава и мисля, че е достатъчно. Вратата е блиндирана с 3 ключалки и това е общо взето. Вярвам, че ако са решили да те ограбват, не мога да си ги спреш. Ограбват всичко, каквото искат, така че нямаме, заключваме, пазиме се и това е. Да направим каквото можем сами да си помогнем, а останалото вече е работа и на институциите. 695 са регистрираните домови кражби за първите 3 месеца на 2025 и въпреки, че се наблюдава спад през последните години, от полицията съветват. Престъпниците не искат да разбиват, не искат да дигат шума, напротив. Искат най-леко, елегантно и лесно да отключат една врата, да влязат и да могат, разбира се, да присвоят съответните ценности. Акцентът върху именно тези заключващи механизми висок клас е нещо, което може да предпази едно жилище. Допитваме се и до специалист. Ерик работи с ключове повече от 15 години. Тенденцията е хората да обръщат внимание на сигурността у дома, след обаче като са пострадали. Спрямо всяка врата ние можем да дадем необходимото решение, което да бъде и бюджетно, и по-добро. Оказва се, касовите брави са едни от най-лесните за отключване от крадците. Хората също правят друга голяма грешка, като оставят ключовете си отвътре. Когато говорим за касова брава, това е голям проблем за тях, защото хората мислят, че това ги защитава. Напротив, всъщност те помагат на крадците да влезнат в взлом, докато си у дома. А най-надежните заключвания остават механичните. Базовите защити на патроните са защита против чупене, тази червена линия, която има ключалката. Отдолу имат щифтове против разпробиване. В случая ви показвам ключалка, която е с патентован профил, т.е. ние плащаме, за да не се разпространяват масово тези ключове. За по-голяма безопасност се предлагат и варианти за заключване на прозорците. За Евронюс България, Стефан Стефанов.